Изведнъж продажбите ни намаляха. Попаднах в капана на гледанията като един значително нов контент креатор. В момента, в който гледаемостта на видеята ми спадне, започвам да се панирам. Продажбата на тези ролери зависи от това колко гледания ние ще имаме на видеята, т.е. доколко хора ще могат да достигнат. В дните, в които имаме вайрал видеа, продажбите гърмят. Усеща се един много рязък спайк нагоре в продължение 4-5 дни, после има спад и така. Проблема е, че този месец не усетих такъв спайк. Започнах да се питам къде бъркам, тъпи теми ли засягам. Хората загубиха интерес да ме гледат ли вече, какво се случва. Говорих с моя приятел, той ми каза, ми дай крачка назад, анализирай си видеята, какво си правила преди, какво правиш сега. Виж всъщност бройката, която сме продали, сравня с предния месец. Направи си един бърз анализ и познайте. Направих един бърз анализ и се оказва, че спада на гледанията не е релевантен с спада на продажбите. В крайна сметка, въпреки че нямаме гледанията, които сме имали предния месец, ние имаме регулярна бройка продажби всеки ден. Тя просто е без спайкове и спадове. На какво се дължи това? На най-добрата реклама на света. От уста на уста. Хората вече са си купили продукта, доволни са от него, препоръчали се го и така сякаш колелото се завърта. Но това моя пилешки мозък сякаш го пропуска, защото е твърде зарибен да следи цифричките в TikTok и в Instagram. И тук сега възниква въпроса защо аз се чувствам аджаба, неудовлетворена, докато има продажби и хората не спират да изпращат положителен фидбак. Аз знам, че супер много хора ще се разпознаят в това. Просто дайте крачка назад, анализирайте. Социалните мрежи много често изкривяват преценката ни и ни карат да живеем в измислен свят. Ако сте нов контент креатор, просто не знаете какъв да бъде следващия ви ход, аз ви съветвам просто да споделите с хората как се чувствате. Те ще ви разберат. Ай, чао!